Здравейте хора, аз съм Ларио и това е 14-та част от геймплея на Assassin's Creed. Продължаваме с кампейна и трябва да вземем от този храсталак. Там бързо ходих. Така... трябва да убиваме еленчето. Не стреляй, бе. Не иска съм по-близо. Еде! И защо не иска стрела? Нека ти бъг ясно това. Аха. Просто не си бях извадил лъка. Она, дени ророке, дино хода, дейо до хунцоху. Ох. Он се чатка, зера не им ткар харахква. Интересно, какво остана. Добре, видим се, какво трябва да правим. Да сложим месото, да сложим месото и какво ще плащаме мечки ли аз вече за брекфаст, тази проста игра. Така... казвам, че бяха зайци, какво ще ги правим. Тим че тум зони сего, нек си яхте цуги ни накто де. Он нек си те тени цару анча дора де. Тога и тене ре ята и тен окта. Яхте ваг дер ян да ре. Ткун ех таква, та за да дех такв, ни низе. Ще трябва се да хванем още нещо. Това не ми харесва. Преклявам чекалско. Там се виждат някакви работи. А! Що не ми даде да стрелям, бе? И каква е тази трева са? А, тук са пикали, аз го душа. Браво! Какво има там? Да, ясно мислях зайка. Как трябва да го убия, това се движи толкова бързо, ще ми свърши стрелите. Да, да, споко да го фана този зайк. Ай го то. Това не става ли? Става. Лисицата замина. Леко ги сплаших. Ще трябва да се завра някъде за чекара. Айде още една лисичка за мина. А, чакай да изсъбера месото.
Cam. Ай да померечим препеканата трева. Там е далеч. Аре слез бе. Клекни. Дай, дай, дай. А, фак. Никой много са бързи тия, бе. Не чувствам, че тя епизод си лува някакви тъпи животни. Да, това е война ли трябва си? А, запалях мога за само. Умри бе! Но и се не знае гадните животни. А, това почти да завъртя. Добре, сега. А, стига бе, и някакви въздушни животи ли трябва бе? Летящи пътеш. Каска на някой. Какво стана бе? Що не стреля? What the fuck? Умирай бе. Така му. Видим какво има тука. Много се издених тук. Тие гламави ли са, бе? Лош. Айде ли си, че умирай? И сега откъде трябва да намеря тия животни? Ау, за да? Де тук ли тия? А? Е, явно не трябва. Готово. Явно самия квест. Това са били допълнения към него. Но може самият без това. Какво стана? Къде му очува? Вена, долго? Вена, ауа, не. Опа! То май го изяла някаква мечка. Отку! Това си сгафи, бе? Оле-ле! О, фак! Трябва ли да е гона? Окей. Тя сама се забив мене. Това ли ти имаш проблем, пич? И са?
Още ли има? Може се бъгя с играта. Остана, бе. Ще излезе просто минути, ще влезе наново. Нещо се бъгна и стро. А това е 20%. Съдява се, аз се оправил. Ако не, няма да е много приятно. Айде зареждай. Зареждай, зареждай. Дезмонт. Не бе, слез дървото. Интерес пак ми дава сега на стъпата мечка. И какво е готин козинът? И? В подялите трябва да правя с още мечки ли има? Или трябва да намеря то, къде се скрил. Боже, това го бих стопалка. Добре, нямам си не да какво се случва в момента. Добре, може би тук трябва да сложим края на нашата 14-та част, тъй като не знам какво трябва да направя сега. И ще продължим в следващата. Надявам се тази да ви е харесало. Въпреки че беше качир малко по-скучно от другите. Но... по-спрей. Има ги тези епизоди. Чао за сега.